Здравейте, казвам се Ралица и сега ще ни опитаме да направим хубав, небрежен кок или подобна прическа. Ще започнем с една обикновена прическа, като ще решим косата. Но вижте, това няма няма тек, да трябва да се покори моста, това вижте не интересно, няма се разделя. Така. След като сме срещали косата, сега ще вземем една също хубава прическа за изтощване. Но аз ще използвам за да ми стане едно от косата и да ми е бухнем. Ето така. Така се наелектризира. Така. Сега ще вземем ще се направи ето така. Взимате, забравях да ви кажа, имате един ластик. Косата и я вдигате. И стигате малко, да приличате на тата. Ето така, оставяте малко. Ето, да приличате на китайци, но аз не искам да приличам на китайци. Разбирам тръпъра, за да направим устните. Да. Устните се правят лесно. Така, да просто бухнем вънч. И ето и сервиро. Също така може да прибавите готина диадема на някакви релефи. Аз съм избрала свеча. Аз съм избрала на свеча. И ето как се получава. Също така можете да се направите с къса стоя. Ето така. И с обратителна така
къса коса. Мисля, че съм супер с тази прическа и благодаря ви, че гледахте клипа. Още нещо, което искам да ви го кажа. Довиждане.